Знаете ли, че ако си отпуснете фасцията в стъпалата, плантарната фасция, се отпуска фасцията из цялото тяло. Как да го направим? Търкаляме топчето отдолу под стъпалото, но меко. Усещаме плътност и мекота. Не насилие, не притискане. По средата може да го правим, може да правим кръгчета, ето така, където ни е свода, или по вътрешния ръб също може да движим. Вътрешния ръб отговаря на целия ни гръбнак. В началото не търсете болезнени точки, в началото просто умекотявайте. Умекотявайте, след това по-добре се разходете, пробвайте разходка, да усетите стъпалото как се усеща, нагоре по тялото как се усеща, подходете с любопитство и след това направете с другия крак.